нещата като за тех е окей, те пък в същия момент не ги връщат, защото като паднат на половината и по-малко, по-лесно се гледат, нали се сещаш, има 5-6 деца вътре в групата, лайф is life екстра им, цъкат си на телефоните, лафат си, няма да очите да са на 4 и постоянно да гледат, да под... Като са 5 дечица, те си играят мирно просто и за госпожите идеално. И така, навсекъде, наистина възрастните сме окей, децата въобще всичко е на разстояние. Да се пазиш и да не се пазиш, то си върлува и... Навсекъде, абсолютно навсякъде. Абсолютно. Не така, нека да не начаква човек. Аз още с нощи, смисъл с нощи качиха пак, стана ми на скоро да бе отиваме за укрепа. Да. И после викам, бе, така бе, парат ми очите, викам, колко съм гледам, парат си е нормално си за колата, не съм го напитила, нали да си духа много в очите, от което да почна да ми сълзат и нещо просто да ми парат очите, ми е ясно на къде отиват. Аз още вчера, както сетих, че нещо не ми е добре, веднага два ме успея на пет колт. Това направо. Не мога да ги пия, защото аз не кръвта, те по принцип пестят много кръвта и на мене не се ми много препоръчи да не пия. Значи за мен това, къде съм ти го пратила, то е... Не е такова лекарство като нурофените и като... Вземи от него. Аз съм казала, аз Васила сега отиде... Аз човек не мах си чувства ви, че съм крепка и ми е добре. Отделно това ми е първи сеща се, че съм тотал щита. Имах една спешна торта, днеска трябваше да се закарва, да се превърши да се закарва. Направо Василка, че дойде по-рано, ми се виде манна небесна, викам, ще караш ти тортата и го пратих него. Даже не излезнах аз закарвам торта. Викам аз, ти да не сеш как не ми е добре, аз кихна, то потече отдолу. Но аз първи ден съм много зле, не знам при тебе как е цикъл, аз първи ден съм тотал щита. Остави, че почна да ме боли тук напоследък.